хора, аз съм Матькоша, днес ще правим съм, не съм с Марто, неговия канал ще има отдолу в описанието. Да. Добре. И сега почваме с въпросите. Никога не съм карала сноуборд. Не съм. Не съм ходила на ски. Затова. Никога не съм счупала крак и ръка. Не съм. Съм. Аз съм го изкълчвал, ама не съм го чупил. Никога не съм искала да се самоубия. Искам съм. Много пъти. Съм. Не съм. Живота ми си хубава. Хубав си обаче. Никога не съм оставала на поправка в училище. Не съм. Не съм. Ти няма как. В смисъл, защо трябва да оставаш? Никога не съм яла котопот. Не съм. Не съм. Не искам и да пробвам. Кой би иска да яде пипала на котопот? Имаше едно такова предизвикателство с желирано котопот и Никога не съм се качвала на кораб, в смисъл не от тия мънишките, а голям хубав кораб за дълго пътешествие. Не съм. Съм. Смисъл за пътешествие, да пътува или просто така да се качва? Да пътуваш. Не, значи не. Никога не съм нарушавала правилата. Съм. Нарушавала правила. Съм. Не съм сигурен. Какво ще рече нарушавам правилата? По какъв смисъл да нарушавам? Ясно. Законно нещо? Законно не. Законно не. Чупил съм уния. Да, аз съм чупил такива неща, обаче да съм правил нещо законно не. Никога не съм бил свидетел на убийство на живо. Не съм. Не, обаче съм бил свидетел на много убойство. Да, то на бой, ама не на... Никога не съм удрял момиче. Съм. Училище. Защото ма не. Но само един път мисля, че... Аз не съм. Аз само един път. Ама... Не много силно, защото... Никога не съм взела наркотици. Не. Никога. Не искам и да взема. Никога не съм оставала на изпит. Какъв изпит точно? Тест да ти дадат? Не, смисъл на изпит на поправителен. Не. Никога. Аз не съм. Никога не съм се измъквала тайно от вкъщи, докато нашите са там. Не. Не съм. Винаги казвам къде съм. Освен когато нашите ги няма. Не съм. Никога не съм ял спанак. Ял съм. В смисъл така направо да ям или? Направо? Не, значи не съм. Никога не съм умирал. Не съм. Не съм, това е такъв странен въпрос. Никога не съм ял хайвер. Съм. Май съм. Никога не са ме хващали с пищов. Не са ме хващали, защото въобще не ходя с пищов. Не. Никога не съм изневерявала на гадже с негов приятел. Аз нямам гадже. Не съм. Аз нямам гадже даже. Никога не съм харесвала друг, докато съм била обвързана. Аз нямам гадже. Никога. Тези въпроси не ми ги дай на мен. Никога не съм харесвал футбол. Неверно! Даже футболна топка има. Има топка до футбола на някакво нещо. Да, не съм. Никога не съм. Никога не съм се напила. Не съм. Никога не съм ходил на март. Не съм и не смятам да ходя. Никога не съм яла охлюви. Не съм. Не. Да, е следващото. Това страница. Това видео колко стана дълго? 4 минути. Още да ни направим поне 8 и ще спираме ли 10. 10 минута. Никога не съм казвала никога. Съм. Тук ще го казах. Никога не съм падала от блока. Не съм. Не. Иначе сега ще съм нарука. Никога не съм скачала с банчи. Скачал съм. Съм. Никога не съм карал мотор. Карал съм. Карал съм кола, ама не е мотор. Аз кола и мотор. Аз мотор не съм. Никога не съм имал клаустрофобия. Въобще и зарече клаустрофобия. Да те страх от колони, май. От? Колон. Имал съм. Нямал съм, не съм.
Аз съм. Никога не съм се страхувала от паяци и други такива, извинете, бубки. Не! Не ме страх от паяци и такива. Паяци е най-гнусното нещо. Може да е гнусно, ама... Еми страх ме от паяци. Никога не съм играл зле на футбол. Всеки като се учи играе зле. Съм. Аз съм играл зле. Съм. Винаги играя зле. Да. Никога не съм пила сок от домат. Не съм. Няма Не да пия. съм. Никога не съм пила фреш от моркова. Не съм. Съм. Яко? Да. Никога не съм обичал царевица. Обичам. Съм. Съм. Не съм обичал преди, ама сега обичам. Да. Сега царевицата яко. Малко съм да дойдем. Никога не съм имала папагал. Не съм имала. Не, имал съм. Аз не съм. Съм. Никога не съм харесвала математика. Съм. Винаги съм харесвала математика. Той съм. И аз съм. Чакай колко стана дълго. Сега ще го спрям. Обаче Уча колко. Обаче никога не разбирал... Уча колко. Не знам. Това... Никога не съм имал кутия. Имал съм. Имал Поне съм. 6-7 И в момента имам. Да. Никога не съм разбирала, харесвала физика. Още не съм седми клас, читайте. Не. Иначе харесвам. Никога не съм била в Австралия. Не съм. Не съм. Никога не съм скачала на бънджер. Скачал съм. Скачал съм. Никога не съм имала двойка по математика. Не съм. Съм. Но ми е любимата. Бях отличник по математика, няма как да имам. Никога не съм яла суши. Не съм. Не съм. Аз съм опитвал. В смисъл, не ми харесва също, обаче един-два пъти мисля, съм опитвал. Не, всъщност не съм, защото аз ядох само ориза отвътре. Чопех ориза. Никога не съм се напила до пълна без памет. Без памет. Да. Не, аз не съм се напивал. Даже не съм пил. Най-много съм пил бира, която ни безалкохолна. Никога не съм забил уния Ряна дете. Да. Никога не съм забила повече от 2 момичета за една вечер. Забивала. Това е тъп въпрос. Никога не съм ходила в Франция, не. Ходил съм. Защо го... Аз не съм... Защо го видя? Абе. Чакай, дай на долу. Никога не съм видял папата на живо. Не съм. Кой папа е? На Италия, може би? Не съм. Толкова ще бъде. Това са като хора, надявам се да ви харесва. Това беше... На Париж, де? Първа част от... Това може би ще е първа част от Съм не съм. Но ще помисля много дали да направя втора. Добре. Чао. Чао.